Добър вечер. Весела Бой Коледа. Виждам тук много хора. Хората ги е страх. От какво? От свински грип. А свинския грип се страхува от мене. Така че, щом съм тук, не се страхувайте, спокойно си кашляйте в лицата. Сутринта някакъв агент на БСП се опита да проникне у нас в банки. Веднага го познах. Беше в напреднала възраст, облече в червено. Веднага му конфискувах чувала и с едно маваши го върнах обратно през комина. Чувала му се оказа пълен с крадени играчки. Доказателство, че тройната коалиция е крала дори от децата. Както знаете, пари няма. Така ли е? Айде сега аз казвам пари, вие казвате няма. Пари! Няма! Я само този сектор. Пари! Няма! Пари! Няма! Кой газа има? Айде сега ще направим обратното. Вие ще казвате пари в един хор, аз ще ви дам знак. Пари! Няма! Няма! Въпреки, че ви носи тук разни подаръци, ето виждам кметицата, която сапони са левицата, Йорданка Фандъкова. Абе, Данчик, какви са тия трапезари и дето ги правиш? А? Безплатни обяди за хора в неравностойно положение. Бе, че ти още малко ще почнеш да им носиш закуски в леглото и вечери на свещи. Що не почнеш да раздаваш и хот-доци на уличните кучета, а? Я кажи така. Данче, кажи така. Кажи така. Много са ти редки пръсти. Вместо така не се управлява. После да не ми запееш. Прости ми прегрешенията и болките от общинарите и мен. И хора ни направи. И аз после ще ти кажа, учителко любима, добър ден. Шегата на страна, Данче, донесъл съм ти подарък. Един хляб и цаца. Ето цаца. С тях следващите 4 години трябва да храниш София. Пликчето ще си го взема, че ми трябва. Защото пари... Това е положението. Ето тук виждам с тези шапчици, под тези шапчици се е скрила и вокална формация Робев с диригент Нели Трошева. За вас, мили творци, както винаги, имам духовен подарък. Една моя любима песен. Лъжате ми кантаре. Втори куплет. На-на-на-на-на-на. И накрая имаше там нещо италианско веро. Ето го тука. Певецът Петър Стойчев. Певецът пък аз. Ето го тука Петър Стойчев. Той не е певец, той е много добър шахматист. Шегувам се. Плувният маратонец покорил Еверест от към Толаманша. И аз като него всеки ден плувам. Вкъщи във ваната. Най-трудно ми е, Пешо, като стигна до края на коридора да се обърна. Петре, следващия път, като плуваш през Ламанша, обадим се да доти подобри рекорда. Подарявам ти тая нейлонова турбичка за плувна шапка. И я ползвай, ако повръщаш от вълнението на Ламанша. Тук окото ще ми извади, не ми намигай, певицата Емилия. Емилия, ти нали скоро роди? Скоро. Това до тебе, тук да не е синът ти. Що е много порасна това момче. Много ти е силна кърмата. Искам и аз. Да бе. Това е младият талантлив певец Стефан Илчев.
Какво? Кажи, бе, Цецо. Значи с него си направила дует, така ли? Подарявам ви една задача, като премиер на България. Трябва да напишете дует химн за мен и Фандъкова. Нещо от рода на тихо се сипе ланският сняг, Данчето чисти улици пак, Бойко тревожно тръска глава, пак изненада падна снега. И така нататък, докато направим цял диск. Ясен ли съм? Пари? Какво да правим? Коледа е. Айде, весела Коледа на всички и ще се видим на 31 в 12 часа или там, когато реша. Когато трябва да се обърна към нацията. С гръб. Are you scared?